Здравейте, приятели! Днес реших да направя един епизод с обучителна цел и темата на разговора ще е как да си направим работния разтвор за нашата градина, как да напръскаме, как да полеем и така ще ги разделя на две основни неща. Имаме листно пръскане, листно третиране и почвено. Да започнем с листното третиране. Най-важното нещо, от което имаме нужда, е пръскачка. В случая моята е оранжева, електрическа. Така, технологията е напреднала. Сещам се така в миналото, моите баба и дядо, Бог да ги прости, те използваха ръчни, тежки, метални пръскачки, но сега пръскачките са електрически. В случая моята е електрическа. Така, как да определим колко разтвор ще ни трябва и концентрация на препарат в този разтвор? Имаме две неща, които трябва да открием преди да започнем самия процес. Първото, това ще бъде квадратурата на мястото, което ще третираме. В случая аз ще използвам моята оранжерия, за да ви обясня, и пропорционално вие вече ще може да си сметнете за вашия терен. В случая аз знам, че моята оранжерия е 120 квадрата. Така, първото нещо го имаме. Второто нещо, което трябва да намерим, е колко литра вода ще ни трябва, за да може равномерно да напръскаме този терен. Това, което аз използвах като практика е, така напълних 10 литра вода в пластмасово шише, след което го приложих вътре в пръскачката, чиста вода, без никакъв препарат. Изпръсках тези 10 литра вода и разбрах, че 10 литра вода са ми напълно достатъчни, за да може равномерно да напръскам всички растения в моята оранжерия. Така, вече имаме квадратурата, 120 квадрата, имаме и водата, 10 литра, която ни е нужна да изпръскаме. Сега остава да разберем концентрацията на препарата. Всички препарати, които предлагаме от Plant Asana, на самите етикети има приложена таблица, в която е показано колко препарат ни трябва за 1 декар площ. Имаме две дози, по-ниска и по-висока. Тази, която е по-ниска доза, това е превантивно пръскане. По-високата доза е лечебно пръскане. Това, което аз съм си избрал така като практика за моята градина, е аз изцяло пръскам превантивно. Когато имаме даден проблем изразен, аз просто увеличавам дозата на самия препарат, който има действие върху създалия се проблем. Или, пример, нека да кажем, имам проблем с насекомо, виждам така, че моите растения почват да имат повреди от това насекомо, просто увеличавам втората доза или по-високата доза на препарата, лечебната доза на препарата, за да мога да се справя с дадения проблем. Изчислението е следното. Както казах, моята оранжерия е 120 квадрата. Това, което правя, е деля 120 квадрата на 1000 квадратни метра, което е 1 декар, и умножавам по дозата, то било лечебна или профилактична. Така ще ми излезе колко милилитра от съответния препарат аз имам нужда да сложа в тази 10 литрова пръскачка. Така, доста хора ще кажат, добре, но на мен ми трябва 20 литра, но реално пръскачката ми е 10. Това се решава супер елементарно. Просто, когато намерите за квадратурата колко препарат ви трябва, разделяте на 2 и така във всяка пръскачка слагате необходимата доза. Не я слагайте в една, защото какво ще стане? Ще напръскате с една пръскачка, препарата ще е свършил, а останалите 10 литра, които са ви останали за втората пръскачка, са чиста вода. Тоест, няма логика в това да го правите. Следващото нещо, което е супер важно за листното пръскане, и това е да не пръскате по време на деня, когато е супер жега, супер топло, както в момента. Аз реших да правя това видео в 2 часа на обяд. Умирам от жега, потя се, но ще го свърша. Смятам, че ще е доста полезно за вас и за мен в бъдеще да улесня самия процес на работа с моите клиенти. Втория аспект на растителната защита
това ще е почвено третиране. Там вече работите стават малко по-различни и това се дължи на действието на нашите препарати, защото така част от тях те имат определено действие, което то влияе върху дълбочината, в която трябва да бъде вкаран самия препарат, и то си има, нали, съответната техника за това нещо. Но накратко казано, има два начина, по който може да наторите почвено. Първият вариант е, ако имате капково напояване с разширителен съд, както аз имам в моята градина, да сложите препарата в самия разширителен съд и да го пуснете по капковото. Но там също така си има техника, която ние ще ви обясним, за да може да вкарваме препарата на правилното място и да има максимално действие от него. Това е за пръскането. Не виждам нищо сложно. Беше изключително сложно за мен от самото начало, когато почнах да чета, когато хората ми обясняваха, но аз реших така този процес да го направя по-елементарен, за да може вие да разберете. И благодаря ви много за отделеното време и ви желая лек ден. И скоро ще направя още видеа за нашите препарати,